Чакай. Въпросът е къде ще я вади. Бати се отмета майката, дева отровни. Проблема е. Кой? Не бе, гледам да издърпам от твоето. Вече. Обаче тук е много плитко и ще ям дървото. Пък не ми се събул. Ще видим. Аз ще гледам да измора. Да си влезе, дето се вика сама. Е, хубаво. Чакай. Хубава риба. Чакай. Десятка. Залива. Майка му бейба. Ей, тук е по-дълбок. Тук е по-дълбок. Ице, при мен е по-дълбок. Ама аз къде да стъпя в кълта? Дай тук. Ами лапешка работа, не се събуя. Няма. Възмучим къде си. Чакай, може да се разгледа. Десетка. Ето какво е това. Десетка, бе. Дай това. Его там е горе. Тук ли ще го откараш? Тук. Тежи, щупа кеп. Ага, добре. Малко по-насъл. Няма проблем. Давай нагоре. Да не сме толкова. Да, защото ще се катурна. Това май е по-голямо Това десетка. е 13 минимум. Как по-голям бе? Не е по-голям. По-голям. Абе не е бе. Добре.